Продължаваме от нашето студио и от ваше име, уважаеми зрители. Казвам добър ден на госпожа Севина Хаджийска. Добре дошли. Благодаря. Гражданска инициатива за защита на семейството и детето. Точно така. Вие станахте популярни, защото настоявате за ревизия на действащите в момента закони в областта на защита на семействата и децата. Докъде стигнахте обаче? Това, което искам да се похвалим, че успяхме да внесем Националната гражданска инициатива по закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, в която близо 1300 български граждани се подписаха и подкрепиха исканията за наистина ревизия, за промени и за отмяна на някои настъпили промени през тази календарна година в законодателството. Също така и настояваме за зачитане на желанието на българските граждани, суверенитета, защита суверенитета на България при разглеждането и приемането на каквито и да било документи, конвенции и наредби от било то Европейски съюз, ООН, ЮНЕСКО, УНИЦЕФ и така нататък. Добре, вие настоявате за промяна и на законодателството. Чуха ли ви обаче от парламента? Обърнаха ли ви внимание? Очакваме да бъде разгледано. По закон има право 3 месеца да разглеждат и да обсъждат нашите искания. Това е много важен въпрос. Някой път закони се приемат и много по-бързо. Аз се чудя защо се бавят. Като закона за социалните услуги, който беше приет много бързо и всъщност е спорен въпрос дали има кворум в залата в Народното събрание, предвид, че тогава знаем една от парламентарните групи, голяма парламентарна група, не беше в зала. Така че кворума за приемането на този закон също подлежи на съмнения, доколко добре, е законен закон. Да кажем, закона. Какво ви тревожи? Сега нещата, които трябва да станат, са ясни, но какво ви притеснява, защото вие поискахте в това предаване и право на отговор за нещо, което ви притесни. Само, че това не беше в наше предаване. Да, наистина, не беше в ваше предаване, но аз въпреки това благодаря на телевизия Евроком. Става въпрос за предаване, което се излъчи на 11 юли тази година. България на живо в телевизия Евроком с водещ Иво Бошков. И негов гост беше господин Георги Богданов, изпълнителен директор на Национална мрежа за децата. Едно доста голямо и се оказва силно и влиятелно НПО, което сред проучвания установихме, че те участват абсолютно навсякъде. Те в това предаване, какво всъщност са наистина не споменават Националната гражданска инициатива, не споменават и моето име, но аз се чувствам лично засегната като човек, който от самото начало участва в тази, как да кажа, кауза и като човек, който организирал такава Национална гражданска инициатива и не само, но и като родител. Те си позволиха да ни нарекат тази кауза хистерия на няколко пъти. Хистерия, ако погледнем в интернет, е соматично разстройство, което е с загуба на реч, слух и така защо нататък. Защо се получава така, госпожо, че когато някой в обществото иска да се регулират някои норми, да се приемат закони, които да работят в полза на хората, изведнъж ние ли ги обявяваме за луди или почваме да не им обръщаме внимание? А хората продължават да се борят. Ако не бяха направили палатки, ако не бяха стояли в дъжда пред българския парламент, майките на деца с увреждания нямаше да постигнат нищо. Въпреки, че всеки ден покрай тях минаваха депутати. Така е, наистина, гражданското участие в законодателните инициативи и в всички промени, които настъпват, все още е доста слабо изразено в България, което можем сам да съжаляваме. Наистина, всяко едно желание се приема първо с бурно отхвърляне. Това, което искам да кажа, че в това въпросно предаване, дори се, за да се постигне изкривяване на общественото мнение, защото, например, думата занемаряване беше обяснена като
ако родител се изведе детето от извън границата или този, който се грижи за него, не стопанисва правилно имотите на детето. Сега пак, ако видим в реченка думата занемаряване, какво означава, това е съвсем друго. Занемаряването присъстваше в таблица, която е за отнемане на деца от семействата, че това е всъщност насилие. А ваша ли беше инициативата да се проверят с 5 години назад договорите за осиновяване на деца? Не на съмишленици беше, да. Нямам този документ. В мен не знам. Не, но къде имаше такъв момент, да, нали? Да, да. Всъщност, ние в нашите искания имаме ревизия за всички отнети деца назад. Защото, както във въпросното предаване говорят с цифри, и аз мога да говоря с цифри. Ма, разбира се, да. Няма да кажа в коя област е, за да не... Една от областите в България, годишен мониторингов доклад за 2017 година, който е подпечатан пролета на 2018, в който пише, че в една от общините на тази област има 25 деца настанени в професионално приемно семейство. По-надолу четем. Въпреки желанието на общината, не са провеждани срещи с социалните работници и с екипа, не са виждали приемните родители, на територията на общината, нито общината има информация за актуалното състояние на всички приемни семейства с настанени деца. 25 деца в една малка българска община не могат да бъдат намерени и издирени 2017 година по проект Приемиме, което 2018 година се удължава, трябваше да приключи 2018 година, но се удължава до 2021, сигурно, защото много добре са си свършили работата, като си увеличават бюджета, увеличават си заплащането и се удължава този проект от консултативен експертен съвет. Колко е заплащането на приемен родител за дете? Така, има два вида приемни родители. Отскоро има професионален приемен родител, който също по проекти на Евросъюза преминава обучение, да, за да бъде професионален. Първоначално е залегнал професионалния приемен родител да е такъв, който да се грижи за деца с увреждания, за деца, които са с хронични заболявания, по особени случаи, да, изоставени деца. Но сега вече това не е така. Значи, ако един приемен родител, който не е професионален, за дете до 7 години, той получава 225 лева помощи, като с възрастта на детето нарастват. Сега тук държа да ги сравним пари, да, с детските надбавки на част от българите, които са 40, да, лева или са 35, не получавам, не мога да ви кажа. 50 лева, не са 225. Не са 225. Професионалният обаче приемен родител получава 150% от минималната месечна работна заплата, като това е заработено... Това излиза към 700 лева. Това е заработено срещу личния му труд и няма задължение да ги разходва за детето. Това са си чиста заплата. Към 700 лева става, да, някъде там. Да. А ако детето е с увреждане, вече става още по-голяма сумата. А сега, за това всичко ли включва? Дрехи, консумативи? Това е заплатата. Нямам задължение да го разходвам за нуждите на детето. Това. Отделно са помощите, които може да ги разходва за детето. Колко са? 225 лева. Значи 700 и 225, едно близо 1000 лева. Да. Точно така, дете с увреждане, да, стига до 1200 лева. Заплатата е 700 лева, обаче разходите 225 лева за детето. Точно нещо, така. Нещо ми се вижда малко... Плюс се получават пари, за да бъдат заведени децата на почивка, поне веднъж годишно и така нататък. Парите са много. Да. Но после, както виждаме, не могат да ги намерят. Този консултативен експертен съвет, в който участват освен Министерство на труда и социалната политика, Държавна агенция за закрила на детето, и тук виждаме по-надолу тази НПО организация, Национална мрежа за децата. Да. Които не само, че участват в този съвет, за да им се продължи проекта Приемиме, а те ще изготвят въпросник за оценяването на приемни родители. Всъщност това вече НПО-тата ще го правят. Идва откъде? От 2012 година още се оказва. Е променено постановлението,
Да. Значи, докато държавата оценява и прави подбор и следи приемните семейства с постановление от 2006 година, изведнъж 2012 година става много активно вече социалните услуги, социалните доставчици да са НПО-та. И от август 2012 година следват изменения, тук съм отбелязала в червено, изменения, където всичката грижа, оценка, проследяване, наемане и заплащане се прехвърля към НПО организациите, така наречени, вече модерно в закона, доставчици на социални услуги. Така, това е по-приемиме. Доставчиците на социалните услуги, ако трябва да, да се върнем. Не, всъщност да кажа още тук, тъй като 2012 е променено това, не знам по какви съображения да отидат тези приемни семейства, приемната грижа към НПО организациите. Като отворим сайта Национална мрежа на децата, от 4 април 2012 има статия, в която се казва, че в края на 2011 година има 935 приемни семейства, които се грижат за 792 деца. Математиката води до там, ако говорим в числа, че има недостиг на деца за приемните семейства, при положение, че приемните семейства надвишават значително, надвишават броя на децата, които имат нужда от това. Добре, нали имаше една стратегия, която трябваше да се приеме 2019-2030, мисля, че беше. Имаше сериозни протести и против нея. Всъщност, точно това е, което после протестираме и тук ни нарекоха хистерия. За съжаление, от Министерството продължават да ни обвиняват в фалшиви новини. Защо? Защото наистина стратегията беше спряна, оттеглена, забравен целият текст, документа. Добре, казахме край. Край, обаче се появява закон за социалните услуги, както казахме вече. Появява се, сега ще кажа, който промени, както се знае, 27 закона. Появява се двугодишен застъпващ работен план за 2019-2020 година на УНИЦЕФ, което е подписано също с Българското социално Министерство. Добре, все пак някой няма ли да се така вслуша в вашите искания? Няма ли да стане така, че тези проблеми да се решат, защото психиката на тези деца понякога се разклаща и те вече отиват в други измерения? Сега това, което виждаме като цялостно погледнем картината, всъщност се измества отговорността, държавната отговорност за децата в риск се измества и се прехвърля на частни доставчици на социални услуги. Като държа да отбележа, че тези, които са от Европейския съюз и имат там дейност, нямат нужда от лицензиране в България, което е недопустимо. Това означава, че всяка една НПО организация от Европейския съюз може да дойде тук и да извършва социални услуги. Българските доставчици на социални услуги можем да станем и аз, и вие, всеки, и всеки може да стане доставчик на социална услуга. Съгласна съм в момента, в който стане въпрос за кръжок по рисуване, за занимания по забавна математика или нещо друго. Но когато говорим за семейства, за деца в риск и дали са те в риск, за приемни семейства и така нататък, там за мен, и както е в исканията тук посочено, което знам, че не им се харесва много, там за мен е недопустимо да има неправителствени организации, които всъщност да определят дали детето е в риска, които да изискват информация, които да... Тази информация е много лична и така, ако се раздава наляво и надясно, това е информация за здравословно състояние, происход на родители. Точно така, което е залегнало в закона за социалните услуги. Те могат да отидат да поискат от училище, от личен лекар, от съседите. Може би затова някои държави се разделиха окончателно с НПО-тата. Сега, нямам против НПО-тата, пак казвам. Имам против, когато те са замесени в отношенията между деца и родители, когато са замесени в деца в риск. С деца в риск. Това е нашия... също съм съгласен с вас, защото не може, примерно, едно НПО, да речем от Холандия,
да дойде в България, да познава българския бит, душевност, култура, взаимоотношения между хората в нашето точно, общество да. И да вземе правилно решение. Точно така. Още повече, че ако остава въпроса... Защото не можем сляпо да копираме американските и някои европейски да. Неща. Точно за това, за онази стратегия, да. За която преди малко споменахте, никой не ни отговори кой е автора на текста. Би трябвало да има да. Екип, който е описан със заповед. Mm-hmm. Кой измисли текста, още отговор нямаме, нищо, че е забравен документа. Искам да кажа, че това, което е допуснато последните години в България и се разраства с този закон, е допускането на НПО организации в лобиране на закони, да. В висши управленчески държавни институции, те да имат мнение, което да тежи. Какво имам предвид? Имам предвид точно тази голяма НПО организация, която като погледнем в Национален съвет за закрила на детето има към Държавна агенция за закрила на детето. Този Национален съвет предлага точно стратегиите. Да. Освен на министри от различните министерства, които са ангажирани, виждаме отдолу НПО организации, които минават за граждански, родителски, с което също не сме съгласни, от които 12 НПО организации има, 5 от които са на Национална мрежа на децата. Разбирате ли, те веднъж играят като ние сме 150, веднъж отива там и е като отделни НПО-та. Всъщност те имат 5 плюс 1 гласа партньори, 6 гласа имат в този национален съвет, което е доста солидно. Аз си спомням нещо друго, че ние и с вас, и с други ваши така съидейници, госпожо Хаджийска, говорим поне в това предаване от 7-8 години вече. И като че ли промяна никаква? Да, наистина стават все по-овластени и все да. По-силни, защото Национална мрежа на децата ще видите в Обществен съвет към Комисия за връзка с гражданите и НПО-тата. Ще ги видите в документа, който за сексуалното образование на ЮНЕСКО има техен представител да. Отдолу в списъка. Ще видите в Юрочайлд, председател, в... Чакайте, че те е толкова много длъжности, аз не мога да съвместя. Другото е Child Pact, което всеки може да провери, пак е за Балканския полуостров. Все организации, които си партнират и които прокарват точно тези, които ние нарекохме, нищо, че може би си стърка вече, антисемейни и антибългарски политики. Добре. Защо? Защото те прокарват точно това, което ние не желаем да се допуснем. В такъв случай, как ще опазим българските деца? Ами аз, както казах, първо ще подходим по законния начин, който ни позволява българското законодателство, чрез Националната гражданска инициатива, с нашите предложения. И... Не, защото те прокарват една идея, каквото каже детето, то винаги е вярно. И много точно семейства така. Страдат от тези неща, защото детето може да удари един шамар баща му или майка му и да отиде, те ме тормозят, те ме бият и веднага могат и да го приберат, да го отнемат от родителите. Точно така. Значи, извеждането на дете от семейството и дете в риск... Стана много лесно. Да, се... да, би трябвало да се формулира. Дете, за да се изведе от семейството, трябва наистина да има риск за живота му да. Или да е сексуално малтретирано. Това, че не са му изрязани ногтите, има въшки... или няма тетрадка по български език, да. Това не е причина за проверка на семейството. Да, ма вече е повод. Вече е повод. И да не забравяме постановление 104, което излезе тази година май месец, въпреки нашите протести, в което се наблюдава изцяло оглед на дома, на семейните отношения, дали имат брак родителите, колко деца са в семейството, майката сама да. Ли ги отглежда. Всичко това е в тази социална анкета, социален доклад, който трябва да се попълни от социалния. Има ли условия? Има ли... Държавната политика в тази област да бъде насочена към семействата, а не само към децата, защото семейството рядко се споменава вече. Именно. Ако социалната политика се актуализира, и ако социалната политика подпомага наистина семействата, както виждаме, след като има пари за приемни родители по 200 лева на месец,
Защо? И 700 лева заплата, чакайте, да. Нека да го сложим да. И това. Да, защото ако се подпомогнат по този начин, семействата няма да са в бедност. Какъв етнически происход имат хората, които вземат деца? Правна ли е такава статистика? Всякакъв. Затруднени финансово хора най-често, които въпреки, че имат деца и въпреки, че нямат достатъчно стаи за приемните деца, както се изисква от родителите, въпреки, че нямат условията битовите, както се изисква от родителите, за благосъстоянието на детето, биват настанявани в... Наистина, това е като вид професия вече става и усвояване на пари. Какъв е проблема? Проблемът, че идва 2021, когато ще приключи този етап на норвежкия финансов механизъм, за който много се говори. И въпреки, че на сайта... Колко предавания се направиха за това, въпреки, че на сайта не беше отговорено, че няма нищо общо норвежкия финансов механизъм... Как да няма? Сме достатъчно интелигентни и четем английски език, защото са пропуснали към меморандума за разбирателство да публикуват всъщност една много важна таблица, където са разбити четирите сектора, които са изредени. Да ги кажем, защото и времето ни стича. Да, ще продължим другата седмица или по-нататък. Всъщност там точно са залегнали. Ето това, което беше залегнало и в стратегията с щадящо детско правосъдие, което нали, искаме да различим от... Отделни стаи за изслушване и така са, нататък. Да. Политика за децата, със стратегии за децата, с превенция и контрол, каква беше грижа за децата. Предлагам ви, да. И това неща, всъщност са разбити в един друг документ, който са пропуснали да го публикуват в меморандума за разбирателство. Добре, аз ви каня в най-скоро време, нека да минат празничните дни, да продължим този разговор. Благодаря. Малко в детайли, просто да запознаем нашите зрители. Да. Сега беше така встъпително и много общо, но наистина трябва не в детайли, ами тук тема по тема да тези неща много да станат. Много са темите, да. Много неща излязоха, за което всъщност наистина си даваме сметка, че трябва да сме бдителни. Да. Трябва да наистина да си упражняваме правото на граждански глас. Да бъдем чувани като граждани, още повече, както казвам, при приемането на такива документи. Благодаря ви. Благодаря ви за днешното гостуване. Севина Хаджийска бе специален гост на днешното издание. С нея ще продължим и в следващите издания да коментираме този така доста важен въпрос, тъй като ние и намаляваме напоследък като нация, така че трябва много сериозно да подхождаме към... Родителите, всъщност младите хора може би се страхуват вече и по тези причини, освен по други социални. Благодаря ви. И аз ви благодаря.